В третата част на предаването Извън шаблона гледате ни по телевизия СКАТ, събота 19:10 в студиото. Актуалният коментар на професор Георги Илинчев Попов. Господин професоре, тема, която е важна, говорим често за нея и обръщаме внимание. Как ни манипулират медиите, мръсната игра с тях? Видяхме примери през тази седмица, сваляне на интервюта и така нататък. Вие, ако трябва да се върнем за това интервю, което е на Волгин с Митрофанова ли става дума? Да. И това интервю няма губеща страна. Това е страхотен театър. Защо? Първо господин Певски се направи на Евроатлантик. Така ли е? Така е. Другото нещо... Можеш ли въобще, знаете, че ви прекъсвам, можеш ли въобще да не се стига до това интервю? Нека да кажа мнението. Нека да кажа мнението. Защо трябваше да се стига до него, за да бъде спиран? Значи, по принцип, нека да има интервю, ако мен ми дадеш, ако заповяда госпожа Митрофанова при нас, аз мога да й задам няколко въпроси. Разбира се, няма да почна с войната с Украина, ще започна с много други неща. И ще ги задам тези неща така, че тя ще трябва да отговори по някакъв начин. Но в края на краищата, разбира се, Волгин, Ленин, Волга река, Лена река, нали, и така нататък. Той е направил едно интервю, което тя ще каже истини, но тези истини няма, ще бъдат само част от пъзела, предполагам, защото го познавам, нали. Харесва ми като журналист неговия саркастичен, нали, така хумор, начина му. Така винаги успява да е чепат, но не е уволнен. Избягвам да слушам такива неща. Не, аз го слушам, да. Много по-кога да слушам Волгин, примерно, отколкото нещо друго. Разбира се, не съм съгласен с него, не говорим за, не за всичко, за някои сега неща съм съгласен с него. Но в случая, нека да си продължа мисълта, която ви прекъснахте. Моля ви. Значи, първото нещо. Господин Певски стана евроатлантик. Окей, доволни. Посолството доволни. Магнитски работи, Певски е наш. Който ръководи политическия живот. От другата страна, госпожа Митрофанова стана жертва. Да. Тя получи съчувствие, да, и хората, да, които се колебаеха дали защо, са русофили или русофоби. Се позволи. Нека да си продължа. Хората, които се колебаят дали са русофили или русофоби, които са като полупроводниците. Като вас, например. Аз не съм полупроводник. Аз съм разсъждаващ човек. А има хора, които не са разсъждаващи, които казват да. Ето тия хора, които едно друго, изведнъж станаха повече русофили. Това го казвам. Вие защитавате някои... Голяма част от медиите, които имаха дясно мислене. Да, имаха до сега дясно мислене. А какво мислене да имат? Сега, тези медии, всъщност, почнаха да вземат позиции, които специално да удовлетворят читателите, слушателите, с цел, нали, да получат повече гледани и слушани. А тото това беше част от театъра, като с паметник. Част от театъра, като с паметник. Аз смятам, че това интервю, щом го е направил, трябваше да бъде излъчено. И ако, нали, хората са интелигентни, те могат да разберат до каква степен има истински въпроси, се разследват нещата и отношенията. Разбира се, аз бих попитал много интересни неща, госпожа Митрофанова. Примерно, бих я попитал Октомврийската революция, дали е положително или отрицателно събитие в руската история. След което бих я попитал коя система е по-добра, социалистическата или сегашния техен капитализъм, който, нали, не е демократичен. Сегашният техен капитализъм. Да, те сега имат някакъв капитализъм, който е с особености, не е като западния, но в края на краищата в момента доходите в Русия са, да кажа, около 50 пъти по-високи, отколкото в Съветския съюз. Че едни маратонки струваха 3 заплати 86-та година, когато бях там, а сега с една заплата може да купиш сигурно 15 чифта маратонки, то по-хубави. И края на краищата магазините тогава бяха празни или имаше много малко стоки, корупция да ги получиш. А сега аптеките магазини, понеже е по-голяма държава, по-големи градове, има много по-голяма, то си много повече стоки. Бих попитал госпожа Митрофанова дори за паметника следното нещо. След като вашия президент Захарова, каза... Между другото и Захарова заплаши българския народ за това, че се плащаме. Това е работата. Това е работата, госпожа Захарова. Ако теб те назначат като госпожа Захарова... Защо Русия се меси във вътрешните ни работи? По този начин. Еми, меси се. Вярно е, че се меси. Еми, ама се... Какво? Защо?
Винаги големите държави се месят в малките. Ние не сме самостоятен субект. След Балканската война ние не сме самостоятен субект. Ние не можем да съществуваме, защото за да съществуваш, трябва да има сутеньори, които да искат да съществуваш. Да, примерно успеха на Турция. Добре, ще ви разбере някой от хората, които ни гледат. Сутеньор от глагола сутенир, защитава. Други нещата, които ви казвате, ще ги тълкуват. Това да ние трябва да се кланяме на Русия и трябва да бъдем непременно с Русия. Не, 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 не да се кланя. Не да се кланя. Ами вие така ги обяснявате тези неща. За хора, които не разбират. Аз не го казвам, не, ти да го разбираш. За хора, които не разбират също. Примерно след освобождението. За такива като мен. След освобождението от турско робство, голяма част от гръцките острови са били английска колония, британска колония. Тези острови са подарени, като красиви остров Корфу до Деканезите, са подарени от короната на Гърция. На Гърция и се създава история, и се създава и европейско, и най-вече американско лоби. За няколко хиляди гласа щеше грък да стане президент на Съединените щати. А те гърците не си забравят, че са си гърци, дори да са американски граждани. Имат минимум 20 души в Сената гърците. Ние такова лоби нямаме. Ние нямаме приятели да ни защитават. Даже и Германия по времето на Втората световна война, която ни е принудила да се включим, като ни обещава Македония и Беломорието, съвсем не си изпълнила споразумението и обещанията, както тя, както е било на хартия и на документи. Така че, ако се върнем дали на това нещо с Митрофанова, аз мога да направя някое интервю и да я попитам като човек за неща, които ме интересуват, как тя ги вижда като посланик. Добре. Как се промени медийната среда през последните две години? Да не говорим само за тази... Медийната среда тази абсолютно година, но... си е същата, защото... и се развива. Аз не си е същата. Същата и се развива. Какъв случай не е същата? Е, сега. Медийната среда, медиите са бухалки. Медиите са бухалки. Казвате това. Как се промени, за добро или за лошо? Не виждам истински журналисти, които искат да задават въпроси. Стават проблеми с някаква информация. Малко са вече тези, които наистина са свободни. Еми, задавам ти един въпрос. Ти като гледаш една голяма телевизия... Не гледам големи телевизии. Добре, опитай се да гледаш. Прегледай рекламите. Виж колко време са, доста време са. Виж колко струва рекламното време. И виж приходите на телевизията, после виж заплатите, разходите, сградите и другите неща и виждаш, че бюджета на тая телевизия не се връзва. И погледи и другите неща, които бяха там с господин Бошков, ако му разрешат това тото, да плати нещо на една телевизия, всяка година да дава по еди колко си милиона. Забравя ги сумите. Помниш ги, че ги имаше тези неща. Край на краищата медиите са бухалки, те застават зад силните и смачкват слабите. И това е ролята, който няма медии глупи. Без медии не може да направи стартъп, политически стартъп и така нататък. Мен друго ме притеснява, че има хора, които наистина мнението си го изграждат само гледайки някаква емисия новини, една конкретна телевизия и по този начин започват да мислят. Повечето хора са такива, но българите мислят защо повече. Защо са го казали по телевизора? Значи много голяма част от западноевропейците повече вярват на телевизията и на официалните медии, отколкото на българите. Ние наистина не вярваме в нищо. Но най-малко вярваме, ето ти го виждаш и в самите избори. Каквито и манипулации да има, 30% гласуват. И то, и като сложиш и купения вод, и това, че някой не е отишъл, а са му отчели гласа, защото обратното няма да се случи, и ти еш, че 25% една четвърт отиват да гласуват. Аз познавам такива хора, той ми има нещо да ти кажа. Като няма избор, той отива да гласува. А ние как се променихме, господин професор? Българите, как се променихме? Променяме ли се или се съдим по един същност? Да, да. Какво да ти кажа, българите се отчаяхме. И... голяма лъжа се случи, голяма измама. Не, много, много ни е удобно да се отчаиваме и да казваме, тук всичко е много зле, за нищо не става. По-добре да пак, по пак се говори за това, за протеста. И какво ти кажа? Ако разбираш от автоматика и теория на устойчивостта, и ситуацията е такава, че без външна сила
нещо, ако не се случи на изборите в Съединените щати или нещо в Европа, у нас няма да се промени нищо. Ние не можем с вътрешна енергия, нямаме тази вътрешна енергия да променим ситуацията. Като един много болен човек да качи един хълм и да отиде от другата страна, пак ниско в равнината, в устойчиво състояние нямаме. Унищожиха. Този преход го направиха службите под диктата на съветските служби. Те ни източиха, те инсценират всичкото с моча, те държат медиите. Края на краищата те получават пари, за да ликвидират българския народ. Пак казвам за успокоение, това е световен процес, глобалистки процес. А няма ли да се случи това, ако ние го позволим? Да ни ликвидират? Значи, винаги съм ти казвал, че не зависи от нас. Извинявай на Тимина. Ние винаги си говорим по този начин. Така да си говорим, винаги. Така трябва да си говорим, разговор трябва да става. Каза ти, че България е продадена в договорите в Потсдам като рибка в найлоново пликче. И че България не е субект, а тя е обект. Субект извършва действие върху обект. Тя няма никаква самостоятелност. Българските политици могат да направят нещо в контекста на външната зависимост. След като България беше дадена на съветската сфера, тук се направиха лагери, извърши се национализация, имаше народен съд, Запада нищо не правеше, само лаеше. Е, се обединим. Има ли, ако има хора, които са с такова мислене, не само... Значи, какво да ти кажа? 97-та година бяхте протестите... Ако съберат хора покрай вас, които са с мислене, истински бойци... Не може. Значи, 97-та година хората се вдигнаха. Жан Виденовата криза, доларът от 53 лева, 54, стана 3000 за кратко 6000 лева. Заплатите станаха по 2-3-5 долара. Хората нямаха какво да дадат, които имаха бебета, не можеха да им купят мляко. Детско мляко, да си хранят децата. И хората, разбира се, СДС оглави протеста, Иван Костов се носи на лентичка, асистента по политикономия, пред Народното събрание. Ето сега остатъците, Демократична България, разни други от неговите партии, това останаха. Остатъка. Няма той шугови протеста. Винаги ще намерят някой, който да бъде хегемон. Движеста сила дори ще бъдат хората, което последно не се случва, но хегемон на бунта ще сложат някой друг и тази енергия ще бъде отприщена в друга посока. Та даже аз мисля, че беше и театър преди 10 години с протестите срещу Делян Пеевски. До някъде беше театър. А защо всичко си го обяснявате по този начин, че всичко е театър? Еми, има защото... ли нещо истинско? Еми, не говорим за медийни манипулации. Да. Толкова силни... Те съществуват. Толкова силни медийните манипулации и ние живеем във виртуална реалност и не можеш да научиш нещо, освен от телевизията, от радиото, от интернет, от пресата, а всичко е разпределено и е картелирано. Даже голяма част от малките телевизии, те са разпределени и картелирани. Даже и там определени хора на задкулисието се правят за народни борци и събират милиони лайкове. А тяхната роля е да има контролиран негативен вод. В края на краищата, както говорихме, с кой беше с Култоклива или един път, че на некоалицията има неопозиция. Всичко така е направено, за да бъде под контрол. Ние ако излезнем извън този контрол и от този омагьосен кръг, то тогава развитието на държавата ще бъде уникално. Пък ще ти кажеш, има много средства. Ще изчезнат фалшивите телкове. Ще се нормира строителството в градовете, ще се диша. А няма да има корупция, парите ще се реинвестират правилно и ще създават нови доходи и нови работни места. Факта е, че ние нямаме свобода. Тя не ни е дадена отвън тази свобода. И се действа чрез посолства, чрез поставени агенти, чрез такива мероприятия. Ми ние говорим за манипулации. Голяма част от хората, мои приятели, заслужили професори, те повярваха на Христо Иванов, на Бойкикев, на губените лодки там, на десанта на плажа в Росенец. И ако не, ще спрет на друг такъв случай. И ще кажеш, той е чист, той се бори за един нов свят, за промени в Конституцията, които ще отприщят държавата. Понеже така престоят коледни празници, новогодишни и така нататък,
да завършим по някакъв по-позитивен начин, защото това не е последния коментар, така по-политически насочен, нещата, които се случват покрай нас за тази година, разбира се. Аз годините все още ги гледам като нещо много, много специално. За вас всяка година вече минава доста по-бързо. По-бързо минава. Той на теб ще почне за мен. Няколко години, да ти минават годините много бързо като часове. Аз винаги съм повтарял едно нещо да за оптимизма, че днеска е по-добре от утре или че тази година ще бъде по-добра от следващата. Но сега, за краткото време, сега оптимизма ми продължава. Следващата година ще бъде много по-добре от последващата година, когато ще либерализират ток. Значи нещо все пак позитивно е останало у вас. Разбира се, аз да не съм непозитивен. Не знам как сте, но за... Аз съм откровен. Ако нали, трябва да бъда позитивен, мога да изпея една песничка «През нас са блеснали житата» или да говоря за... На хората по някоя... Как се разхубавява София с новия небостъргач, изникнал между старите грозни блокове в кварталната градинка. Ние сме по периоди. Все пак има някои моменти от годината, в които трябва да бъдем позитивни. Да, разбира се. Вярваме сега, хората изкупуват магазините, ще има ядене, пиене. И още нещо положително, Пел. Денят вече започва да нараства. И това също е положително. Така е, да. Така, и нощта намалява. Утре ще поговорим по една важна тема. Дядо Коледа срещу Дядо Мраз. Нещо, което наистина ще бъде... Аз ги видях в една кръчма, имам какво да разкажа. Благодаря ви много за този коментар. Си. Ще се видим утре по същото време. А сега останете с нашата програма и централната емисия новини. Ще се видим отново утре по същото време.